Младежи и доброволци ще работят по график в детско отделение на Димитровградската многопрофилна болница Света Екатерина. Те ще се занимават с малките пациенти, като им четат приказки и ги забавляват с интересни игри. Разработката е дело на Димитровградската фондация "Подари усмивка", която подписа договор с Национален център европейски младежки програми и инициативи за обучение на доброволци. По проекта ще се набират младежи от 15 до 29 години, т.е. продължителност 6 месеца и е на стойност 9000 лева. Идеята ни е след приключването на проекта част от доброволците да започнат работа и в дневния център за деца с увреждания, като те вече ще имат опита, ще бъдат обучени за специфичните изисквания, които са необходими за работата на доброволците с деца с увреждания, изобщо с целевата група деца. Проектът е с продължителност 6 месеца, като цялата стойност на проекта е 9036 лева. Специалистите на Национален алианс за работа с доброволци ще обучат по проекта 20 младежи. Предполагаме, че ще се явят, тъй като от началото на септември ще започнем информационна кампания за набиране на доброволци. Предполагаме, че ще има повече желаещи, но те ще бъдат подбирани по специални критерии, които ще обявим допълнително, след като го съгласуваме и с обучителната организация. Идеята на проекта е не само да обучим самоцелно някакви хора, а просто да популяризираме доброволчеството, целите, мисията изобщо на доброволчеството, да покажем на хората, че могат да правят нещо, като без да получават за това средства. Разбира се, това е идеята на доброволчеството. В детско отделение на МБАЛ младежите ще занимават децата с интересни игри, ще четат заедно приказки, ще организират различни празници и забави. По проекта ще работи екип, който ще участва в подбора и в последствие в организирането на обучението, правенето на графика на самите доброволци. Екипа ще следи за работата на доброволците в детско отделение. В екипа, освен мен, ще работи и като координатор Татяна Димитрова, която от вече доста години работи като доброволец към фондацията. През септември тази година фондацията ще започне набиране на доброволците.